Уважаеми зрители, нашето предаване Студио 18 продължава. Сега ще си говорим за нещо, което знаете поне за мен е изключително слабо с урбанизацията, градоустройството и всички тези процеси, които се случват в градовете, но се правят с добре премислен план и с ясна мисъл какво трябва да се получи. Сега ще си говорим за лекото метро или бърз, скоростен трамвай или както искате още го наричайте, това, което трябва да се изгради във Варна. Всъщност, ние ще си говорим по принцип за тази тема. Поводът е общественото обсъждане, което се проведе в Община Варна с предложния проект за реализиране на леко метро или скоростен трамвай. Така го наричат. По принцип, двете неща Можем да приемем, че са сходни, макар че има и доста съществени разлики, но не е, целта не е, не е да се заяждаме, напротив, целта е да търсим а, разума. И, започвайки а, да говорим за градски транспорт като цяло, особено когато да говорим за релсов такъв, трябва да а, с, започнем с най-важното, а то не е подвижния състав. Да, има. А, много красиви композиции, било то за метрото, било то за трамвай или дори влакови такива композиции. Без стълби, с ниски подове, изключително приятни и комфортни за пътуване, но не това е най-важното, когато говорим за градски транспорт. Когато говорим за градски транспорт, е важно той да е бърз, удобен и предпочитан от хората. Сега, ще започнем с едни кадри от Утрехт едно страхотно градче в кралство Нидерландия. Виждате изключително приятния именно такъв бърз трамвай, бърза композиция. Кое е важното? Важното е наистина не е само да изглежда добре, не е само човек, когато се качи и вози да се чувства добре, а важното е всъщност този транспорт да е бърз и най-вече да е ефективен. Ще ви дам пример с метрото на а, изградено в а, нашата столица. То е а, приятно, бързо за пътуване, но можеше да, а, да има много по-голям човек поток към него, ако беше по-добре планирано трасето. Е, в Утрехт е помислено а, за абсолютно всичко от първата до последната подробност. А, тези влакове са удобни, спирките са удобни и а, най-вече ефективни, бързи и спокойни, предпочитани от гражданите за пътуване. Също така трябва да добавим, че това е изключително ефективен транспорт. И сега, може би, прави впечатление а, зелените релси. А, ето, виждате, всъщност, зелените релси. Такива зелени релси има само на едно място в а, София. И да знаем колко трудно беше изграждането им. Знаем как дори. А, така имаше автомобили, които нарушиха те и зелени релси. вижте колко приятно, колко лесно и колко удобно може да изглежда. Другото, което беден съм ви прави впечатление, е, е, как да кажа, сравнително постнината е, ситуация около е, около която пътува. Това е така, защото Утрехт като типичния западноевропейски град, всъщност не е свързан само с ето тази тежка урбанизация. Ами и с локалните, ако щете, дори сателитните гърчета. и на практика това нещо обслужва и тях. Когато говорим за Варна, защото сега ще говорим, ето този модел на транспорт за мен е изключително удобен. Той бих казал дори прекрасен, защото може да свърже, например, аспарухово както и онези нези фичоза и онези нези вилни зони, които сравнително се отдалечават, трябва да минеш през пороховия мост, за да стигнеш до тях, същевременно те са едно прекрасно място за отдих, същевременно предпочитано място за от самите варници, не само от туристи за, за живот, почти изцяло нова инфраструктура, доколкото говорим, разбира се, за за жилища, най-вече за къщи, малко, но така луксозно изпълнение на, на жилищни кооперации. Когато говорим за, а, за пътища, нали? нещата стават съвсем различни и ситуацията е съвсем-съвсем различна. Но казвам ви всичко това, защото всъщност, когато чух, че ще се прави нещо подобно във Варна, бях изключително щастлив. А, но после излезна една позиция, която поне за мен не е изключително любопитна и също времено изключително добре описва ситуацията. Сега ще ви зачитам малко част от нея. Изграждането на леко метро или скоростен трамвай във Варна е прекрасна идея, но към проекта трябва да се подходи много внимателно и подробно, да се обслеват начините подобно съоръжение да подобри градската среда, вместо да я влуши. Това гласи позиция на Съюз на архитектите в България, изпратена до дирекция инженерна инфраструктура и благоустрояване в местната администрация. Тя е по повод обявения неодавна доклад от предварителното поручване за изграждането на тъй нареченото лекометрова Варна. Докладът е с прекалено инженерен подход. Съоръжението се възприема като инженерна инфраструктура, а не като част от градската тъкан, в която се движат живи хора, пише още в позицията. За първи път чувам някой. Всъщност, приятно съм изненадан от Съюза на архитектите България, които наистина подхождат по правилния начин, а именно всъщност да, да обърнат внимание на това, а, че гърдовете, нещо за което много пъти сме говорили в това предаване, градската среда, за заобикалящата ни среда е нещо изключително важно а, за това, което изпитваме и наричаме като качество на живот, не е само материалния интерес. Това дали ще бъдем щастливи или не, изключително много зависи от заобикалящата ни среда и за първи път някой разглежда града като жив организъм, такъв какъвто е и такъв какъвто трябва да бъде и в тази връзка много ми се иска да ви обърна внимание на нещо, което България най-вече благодарение на, на строителството по времето на комунизма е тотално сбъркано и объркано. А е именно, че на градовете все още и на кварталите не се гледа като на, на място за смесено предназначение. Стандартното за един добре устроен, урбанизиран град, най-вече типичния за бих казал за Централна и Западна Европа, е изцяло смесно предназначение. Т.е. в един квартал да има офиси да има жилища, да има паркове, детски градини, абсолютно всичко. Тоест един квартал да е като един мини район, в който има абсолютно всичко. И там до голяма степен и така начин на живот под найем, нещо, което ние тук не одобряваме, но там е доста типично, но нали? когато някой си намери някаква работа, си избира удобно, удобно жилище в близост до своето работно място, Uh, и общо взето този район започва да става неговата естествена, нормална, хубава uh, среда. И така трябва да бъде, разбира се. Uh, но това, което в uh, България сме изградили, и не само в България, в държавите от източен блок е да, да превръщаме едни uh, квартали в спални, uh, място в което всички се прибират да спят и по принципи трябва да има само жилищни кооперации и паркова среда или, или детски площадки и детски градини и също времено един център, в който едва ли не трябва да се работи. Това обаче изключително много затруднява въобще нормалното, а, естественото развитие на градовете, нещо повече. Всъщност то се дава предпоставки за изключително интензивен натоварен трафик и онази липса на това да се чувстваме успокоени. Да се чувстваме доволни и пълноценни в града, в обстановката, в която живеем. Точно за това съм а, доволен от това, което казват и ще продължа с още малка част. Докато гледате тези кадри, а, вижте колко нормално и естествено може да бъде придвижването в един град. А, вижте какво още обръща внимание съюз на архитектите. Съоръжението се възприема като инженерна инфраструктура, а не като част от градската тъкан, в която се движат живи хора. Освен това, според членовете на регионалната колегия на Съюз на архитекти Аварна, липса широка обществена дискусия, в която са влечени максимален брой заинтересовани страни, чието мнение да бъде взето под внимание, за да се стигне до най-доброто решение за града. Становище се обръща внимание на факта, че за избор на изпълнител. На предварителното проучване не е обявен тръг за възлагане на поръчката, като по този начин не може да се гарантира, че е избран най-добрия екип. Според архитектите, при изработката на предварителното проучване, не е бил направен и урбанистичен анализ, а по този начин причина, а по тази причина не стават ясни и подобренията в градската среда, които биха настъпили след изграждането на въпросното леко метро. Ето това е поне за мен нещо изключително важно, изключително съществено. Uh, защото в крайна сметка uh, аз се разбирам идеята, че и така и трябва да бъде, че не може само автобусният транспорт да бъде, да бъде водещ градовете. Варна, особено имайки пред наличието на... на морето, е изключително uh, възможно да, да бъде следващия град, в който да бъде устроен някакъв тип uh, железопътен транспорт. Това е абсолютно задължително според мен и в Пловдив, не само във Варна бих добавил тук дори Бургас и Русе и Стара Загора, като места, които наистина са изключително подходящи, аз замислим за подобен проект. Да, осъзнавам, че всичко това е доста скъпо, макар, че в момента е сравнително лесно да се реализира нещо подобно, от гледна точка на европейското финансиране, което съществува и разбира се, да се разработи добра стратегия. Но връщам се на Варна, където понеже не видяхте и начин с електронното маркиране, това е метро, се сещам за електронната система на Варна, която тотално катастрофира с билетите и с спирките, които щяха да оказват кога и по какъв начин ще, ще пристигне въпросния градски транспорт. Там нещата бяха изключително трагични. Не знам дали има по-лошо изпълнен проект, който се върши, че той при Кирил Йордонов и нали, тотално се на при Иван Портних. Но крахът беше абсолютно неизбежен, без значение как се казваше кмета на Варна и как го управляваше, защото конкурса беше абсолютно безмислено направен от черта. Но да се върнем на, на същината на идеята. Всъщност, а, истината е, че са предложени едни сложни съоръжения, които изглеждат много красиво, или по-скоро ще изглеждат много красиво, но никой не може да каже реално това ли е а, точно, това ли са направленията, това ли е нуждата. От такъв тип. И разбира се, екстравагантна идея. Тя е нещо като унази в София с това метрото да стига до Симеоновския лифт. По същия начин във Варна се предлага на и въпросната железница, да я наречем градска, макар че това не е точният термин, да стига до Камчия. За да може, виждате ли варници да разпускат, точно както в София се третира за Витоша. Да, но не е това целта. И не е това начин и не, не се прави така. Подобен транспорт трябва да има съвсем различа цел. Той трябва да свързва хората, които всяка сутрин стават и отиват на работа с работните места бързо, лесно и безконфликтно. Това е ключа към а, ж... всякакъв вид градски железопътен транспорт. Това е идеята, това е важното за него. Не е важно да отидеш до определено място с него, защото за там трафика не е толкова голям. За там може да бъде пуснат автобус, може да бъде пуснат електробус, ако, нали, прием, някой се притеснява за уреждането на околната среда. Това са а, вариантите и е много хубаво а, тези неща да бъдат премислени. Аз а, признавам си, че може би, така, живейки далеч от а, Варна, може би а, в самия град. Uh, много повече е коментирана темата, но струва ми се преклема малко обществено внимание и се обръща и така се игнорират възможностите. Това, ако не се лъжа, което виждате в момента е Варшава, точно така. Uh, Варшава е един много добър пример uh, за град, да кажем, малко по-голям от София, не, не кой знае колко по-голям, като население но разгърнат на много по-голяма площ. Вижте, дори леко остарял транспорт, но на сметка на това е изключително ефективен. Всеки, който е бил във Варшава, може да ви похвали именно а, трамвайния а, транспорт там и метрото и да ви кажа, че всъщност ситуацията е изключително подходяща, изключително удобна и приятна за пътуване. Нещо, което трудно можем да кажем за София и трудно ще можем да кажем и за Варна. Аз а... Виждате проектите, които са представени така или иначе. Ситуацията с тях е, че всъщност няма яснота какъв е трафика, пътникопотока и евентуалния трафик, който ще обслужват тези леки скорости, бързи трава или леко метро или както там бъде реализиран проект. Има разлика, но очевидно това не е изяснено. Общо взето в момента е на етап. Uh, определяне на железопътното трасе. Да, разбира се, той е най-важния. И от, uh, след като бъде определено трасето, ще се прецени дали да бъде скоростен трамвай или леко метро. Но това е едно от съществените, от важните неща. И uh, другия голям въпрос, на който според мен трябва да бъде даден ясен и точен отговор е ще бъдат ли освободени улиците от автомобили, защото просто да прокарваме железопътен транспорт в градски условия, е нещо изключително скъпо, ако няма да е за сметка на автомобилния трафик. Тоест, избирайки този модел, този подход на урбанизация, трябва да се въведат абсолютно всякакви ограничения за автомобилния трафик, така че, а, всъщност, хората да не избират да тръгват, да пътуват с автомобилите си, а точно обратното, да избират този модел на транспорт в а, ще ви дам пример с Базел. Сега ще видите едни снимки от Базел и колко добре е уреден транспорта там. Там има двама, два оператора, които извършват железопътни превози. Жълтите са регионалните, т.е. областните, т.е. те не извършват само в самия Базел и в сателитните населени места, а в целия регион. Както и зеления, който е местния общински е един вид. А разликата за хората, единствената, е в цвета на трамваите. Те използват ни същи билети и така, както би трябвало да бъде. Тоест, за хората това дори не е толкова важно, кой извършва услугата. Кое е важното? Важното е, че има изискване. Например, от 6 часа сутринта до 8 часа сутринта трамваите, които минават да бъдат на 7 минути, тяхната запълненост да бъде не повече от 60%, за да не се чувстват притиснати гъчкани и така нататък. Разбира се, за часовете пик, които следват от 8 до 9, това нещо не въжи, както и за вечерните часове, но през останалото време, горе-долу, това се залага, на това се разчита. И това е правилно, защото това е прави транспорта е ефективен. Разбира се, той е изграден, по средата на булевардите, така че да вземе голяма част от тях и така че да ограничи възможността за придвижване с автомобили. Някой ще каже, да, да, ама така здърсването ще стане по-голямо. Ами разбира се, че ще стане по-голямо. Но особено в държави като България, където велосипедният транспорт е много назад, разбира се, това си имам обяснение и с, освен с инфраструктура и с атмосферните условия, защото половината от годината не позволява на практика да, човек да се придвижва с за велосипед. Затова, за това по една или друга причина някакси приели сме, може би и заради лишението по времето на комунизма, сме приели, че нормално на по всякакъв повод, по всякакъв начин да използваме автомобили. Едно семейство да има по няколко автомобила, да, да, да ги кара непрекъснато, ако може Uh, двамата работещи в едно семейство и двамата да ходят с автомобили до работа и обратно, нали, те два ли не ще бъдем най-добре. Това е единствения начин да го прекратим и да го спреме, точно по този, като създадем ограничения. Надявам се, че проекта Варна ще бъде uh, премислен още по-добре преди да се пристъпи към неговата реализация. Още повече пък се надявам да бъде реализирано нещо подобно на това, което виждате в момента, за да може наистина гостите и жителите на града да се чувстват наистина добре, да избират този трафик и най-вече градската среда, която ще се подобри неимоверно, да ги направи по-щастливи. В крайна сметка, това е смисъла на цялата урбанизация, на идеята за градоустройство и всичко останало. Да бъдем и да се чувстваме много по-добре за обикалящата ни среда. Със сигурност този проект е важен за Варна, сигурност има какво ще даде, но искрено се местната власт така да направи, че той да бъде много по-ефективен. Толкова от тази част останете с нас.